Това е нечовешко, бе. Мамо стара. Верно е стара. Какво направя? Стига си мрънкал. Искаш ли да ти покажа нещо по-добро, дори и от извора на младостта? Абе, какъв избор на младостта? Какви са тия глупости? Явно откачам, вече си говоря с гората. Ще ти покажа шилажит. Древната смола, която поддържа младостта и жизнеността на твоя дух и тяло. Добре, къде да го открия това? Шинжит ли е, шижит ли е, какво вече не знам. Погледни долу пред теб, върху камък, и ще зърнеш в шилажит. Шилажит е хранителна добавка, извлечена от Хималайте, която подмладява, повишава силата и енергията и ви поддържа здрави. Абе, това нещо наистина май е по-добро от извора на младостта. Мисля, че и на теб ти е време да опиташ шилажит.